Ти щупи, аз ще събера. Добре, айде. И тук е нещо трябва. И тук. Дай да видим дали сега тук ще... ти надраж, ще имам да... Съди дървата. Набързо. Едно, две, три. Леле. Още малко. Щупи тези. Един съм. Ще ги слагаме тези. Леле, не са ни нападат. Дай да ги слагаме където аз казах. Е там в малката колипка. Добре. Ето, готово щупи. Искаш да ходя да щупя голямо дърво? Ето тук вътре. Добре, това чакай. Много дърва. Няма нищо по така. Сложи още една. Ама ето тръгва огъня. Да, ама ето има и съхнат гошко. Вземи ги, изсъхналите отвътре. Чакай да слагаме едновременно, чакай. Чакай тези да... Ако искаш да ходи да сека голямото. Чакай да слагаме едновременно. 3, 2, 1. Още малко. Леле, още едно. Още едно да разчупи. Айде по-бързо. Ела тук да покажем как става. Ето вижте хора. Вече е готово.